Хюстън. 100% трябва по-малко, нали? Ма чакай, хората слушат Уитни Хюстън. Ами тя приключи преди известно време. Тя финишира. Тя умря ли? Резко. Сигурен ли си? Много резко, братле. Това е направило по-феймъс. Точно феймъс, бат. Повече хора търсят Уитни Хюстън. Би трябвало, да. Не! Ехе, тя тая дърта коче. Не знам колко е дърпа тая кочната. Не знам колко е дърпта. Майко, аз се направих на 200 години, бе ти. Благодаря за замъка, братле, приятна игра. Бързо го... Аз няма да игра в повече тази игра. Така. Але, разбих се! Брат! Стой, триче! Уи, не! Заседнал съм. Толкова много не съм бил заседнал никога през живота си. Ти сериозен ли си? Не умирай! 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 Не умирай, бе! No, God! No, God, please, no! No! Oh, no! Oh! Какво тъждой? Шупи са! Умирам! Не знам дали знаете, но в тази игра като умрете, умирате завинаги. И тук що умрях по най-тъпия начин на света. И да. Беше ми приятно да играя тази игра. В още бележки ли, бе? Стига, бе. Так, първо да видим нещо за взимане. Има ли тука? I'm coming for it. Давай, мой! Yes, давай, тъпотопка. Отчити го. Yes. Red wins! Yes. Трябваше още един път да го бутна. Колко строка имате?
Ми то ти е последния. То ти е последния. Браго! Бъди велик. О! О, човек! Майко! Татко! Какво е това? Защо не се извих тъпото зентърно, бе? Какво ти става, бе, кола? Защо взех тази тъпата ратека? Защо взех тази тъпата ратека? Защо взех тази тъпата ратека? Започва да ме боли от нерви даже. Спри да се въртиш, бе, тъпа кола, бе, спри да се въртиш, бе. Ще плача. Ахахахахах. Ще го направя, ще му разкатая с главата, ще му разкатая, ще му щупа всичко. Спри, бе! Ей, туфлек мръсен! Леле, май, прескочи го! Ох, майната ти! Е, какво? Не го ли направих? Брат, къде трябва? Майната ти. Чекпоинт. Чекпоинт е левил! Тишо, тишо, тишо. Yes. Как ще ми наудол, бе? Майка ти! Дишам, издишам. Дишам, издишам. Дишам, издишам. Дишам, издишам. Дишам. Не, майка ми запазва! Дали ще има речкют? Дали ще има речкют? Значи човека, който го е създал едно тъпо копалница просто. Защо е? Ще откача! Оу, yeah! Не бе, майната ти, бе! Къде ми свърли? Леле, идва! Газ! Бързо! Мале! Бати късмет! Минах. Сега на къде? О май гад, не го оцелих. Майната ти! Fuck my life. Тук се праснах адски брутално. Ох! Не! Спри! Писна ми! Газ до дупка! Не! Спри, бе! Крака ми! Най-накрая!